Нека се изправим да чуем Божието Слово. А Господен ангел говори на Филип, казвайки: стани, иди към юг по пътя, който слиза от Ерусалим през пустинята за Газа. И той стана и отиде, и ето човек от Етиопия, скопец велможен на етиопската царица Кандакия, който беше поставен на цялото съкровище, беше дошъл в Ерусалим да се поклони. И се връщаше, като седеше в колесницата си и четеше пророк Исаия. А духът каза на Филип: приближи се и придружи тази колесница. И Филип се затече и го чу, като четеше пророк Исаия, и попита: разбираш ли това, което четеш? А той каза: как мога да разбера, ако не ме опъти някой? И помоли Филип да се качи и да седне с него. А мястото от писанието, което четеше, беше това: като овца беше заведен на клане и като агне пред стригачите си не издава глас, така не отваря устата си. При унижението му той беше лишен от праведен съд, а рода му кой ще го изкаже, защото се взе животът му от земята. И скопецът заговори и каза на Филип: моля ти се, за кого говори това пророкът? За себе си или за някой друг? А Филип отвори уста и като започна това писание, благовести му за Исус. И като вървяха по пътя, дойдоха до една вода и скопецът каза: ето вода, какво ми пречи да се кръстя? И Филип отговори: ако вярваш от цялото си сърце можеш. А той в отговор каза: вярвам, че Исус Христос е Божият Син. Тогава заповяда да се спре колесницата и двамата, и Филип, и скопецът, слязоха във водата и той го кръсти. А когато излязоха от водата, Господният дух грабна Филип и скопецът вече не го видя, а продължи по пътя си с радост. А Филип се намери в Азот и като минаваше, проповядваше благовестието по всичките градове, докато стигна в Кесария. Амин. Нека да се помолим. Господи, благодарим за Твоите милости, за това, че отново си ни събрал. Сега се молим да ни говориш, да ни получаваш и наставляваш. Помогни ни, Господи, да гледаме към Тебе. И това Твое живо Слово да заживее в нас, да бъдем водени и ръководени от Него и от Твоя Дух. Да живеем в Твоето присъствие, да постъпваме според Твоята воля. Благослови и нас, нашите семейства, домове, благослови близките и роднините ни, благослови и тези, които не Те познават. Търсим Твоето ръководство, Твоето водителство. В името на Исус Христос, нашия Спасител, се молим. Амин. Седнете. Нашата тема днес е Господ призовава. Господ вика. Това означава думата призовава. Едно време изпращаха призовка. Тези, които ще ходят войници или от резерва запас. Викат те. И ако закъснееш или пък не отидеш, държавата може да те подведе под отговорност. Да те съди и да те пита защо. Господ призовава. В това, което прочетохме, виждаме двама призовани. Две действащи лица в тази случка. Единият, който е призован да благовества, да разнася благата вест, и един друг призован за нещо друго. Призован за спасение. В едно и също време, в един и същи момент, в един и същи час, в една и съща минута, Господ има две различни призвания. Какво искам да кажа с това? Ами това е Бог. И Бог има специална задача и специална работа за всеки един. Или
За тези, които не са спасени, не са повярвали, Божието призвание е да бъдат спасени. А за тези пък, които са спасени, Божието призвание не е повярвай и спаси се, те са повярвали вече. Божието призвание към тях е друго. И то е: бъди ми свидетел. Бъди мой свидетел. Това каза Исус Христос на своите ученици, в своята последна задача, която им постави. И Той каза: идете, бъдете свидетели за мен. Проповядвайте, кръщавайте в моето име, правете ученици. Малко история за тази Етиопия, за това далечно място на юг, още по-на юг от Египет. Там някъде се намира тогавашната Етиопия. Днешната Етиопия е с малко по-различни граници. Тогавашната Етиопия е, може би, южната граница на Египет, където в момента е там Судан, не знам точно коя е държава. Това е областта ли, държавата ли, не знам, царството Етиопия, голямо. Спомняме си в старо време, когато на престола в Ерусалим седеше Давидовия син Соломон, дойде една царица от много далечна земя. Изследователите казват, че оттам е дошла. От Африка. Не случайно. Тя занесе вярата в този Йехова натам, в тези южни земи. И сега от тези земи идва човек в Ерусалим да се покланя, търсейки да се поклони на този Бога на Израил. Ние знаем, че от времето, когато Бог призова Авраам, и Авраам живееше по тези земи, които сега е народа Израил, околните народи виждаха, че той прави олтари, че служи на Господа. След това Исак, след това и Яков. Яков със семейството си влезе в Египет. Но излизайки от Египет, Господ каза: тук ще стане интересно и чудно, защото аз наистина ще съсипа този народ, тази държава ще я погуба. Така каза. И ние скоро четохме това. Той каза: за твой откуп дадох Египет, и Египет беше поразен с такива язви, с такива бедствия, че там се заличи тая империя, поне за известно време. Накрая и цялата египетска войска беше на дъното на Червеното море и това, което казах миналия или по-миналия път, беше: можем спокойно да отидем и да влезем сега в Египет. Да отидем на екскурзия, няма войска, няма кой да ни спре по пътя. Това беше едно обезличено царство. Защо? И заради упорството, заради закоравялото сърце на един управител. Не знам дали ще чуят десните управители, но ето Господ какво казва: заради закоравялото сърце на един управител Господ може да съсипе целия народ. И обратно, заради покорното сърце на един управител Господ може да благослови целия народ. И дава пример на Соломон, как за неговата слава и богатство се чуваше тая от Африка, където дойде царица. Казва: и половината не съм чувал от това, което сега виждам. Остана без дъх. Така че със сигурност там някъде в Африка е имало хора, които са знаели за стария Бог Йехова. Обаче времената са се изменили. Защо са се изменили? Защото Бог се откри на своя народ, като дойде Месията, когато те чакаха. И сега вече след 50-ници, след Христовото възнесение, имаме една нова обстановка, една нова диспенсация, един нов период, едно ново време, наречено време на благодат. И вижте как, това беше нашата тема, Господ призовава. Бог сега вика такива, които вярват в Йехова, в стария Яхве, да се срещнат с Спасителя. Спомнете си тримата мъдреци, които Господ доведе по един чуден начин. Чрез една звезда.
И днес Господ призовава. И днес хората казват, аз вярвам. Да, слава на Бога. Но ние трябва да не останем само вяра в този Яхве, ами да се срещнем с Неговия Син. И така, споменахме, че има две действащи лица. И първо ще спреме върху Филип. Ученик от ранната църква, с, виждаме, отворено и сърце за изгубените, с сърце за изгубените. За него се казва, че е благовестител, защото това беше и неговата служба, неговото служение. В 21-та глава на Деяние, защото тук ние, завършвайки нашия пасаж, 40 стих казва, Филип се намери в Азот и като минаваше, проповядваше благовестието по всичките градове, докато стигна в Кесария. И тук повествованието на Лука спира за него. Кесария. Явно там се установил, не знам. Но в 21 глава на Деяния четеме, 8 стих, се казва така: и когато вече на следващия ден ние, и Лука е с апостолите, казва ние, които бяхме заедно с Павел, тръгнахме и дойдохме в Кесария, ето я Кесария, в която Кесария Филип стигна. Влязохме в къщата на благовестителя Филип, който беше един от 7-те дякони и останахме у него. Какво разбираме сега? От 2 стиха само. Разбираме, че това Филип е един от 7-те дякони. Спомняте си, там избраха 7 човека. Първия беше Стефан избран и втория беше Филип. Разбираме, че той има къща, значи се установил там да живее. И какво още прочетохме? Какво каза Лука? Влязохме в къщата на благовестителя Филип, който беше един от 7-те дякони, и останахме у него. 9 стих. А той имаше 4 дъщери девици, които пророкуваха. И след като бяхме преседели там много дни, не един, не 2, не 3, защото 3 все още не са много. Не знам колко са много, според вас. Лука не пише, но казва много дни. Може би 1 седмица. 1 седмица е достатъчно. Доста дни, не 1, 2 и 3. Останаха там. Филип не само беше благовестител, не само имаше къща в Кесария, но и вижте, вратите на този дом бяха отворени. И в момента, в който един от апостолите минаваше там със своята свита, и Лука е там, който пише Деяния на апостолите, той ги прие. И останаха там много дни. Какво още да кажем за Филип? От нашия пасаж. Господ му нареди, 26 стих, ангел Господен му нареди, призова го, нали, това беше нашата тема, стани, иди към юг по пътя, който слиза от Ерусалим през пустинята за Газа. И вижте какво казва 27 стих. Ама защо? Точно сега ли? И сега са ми дошли гости. Ама сега не се чувствам добре, тък му се прибрах от работа и съм уморен, още не съм се изкъпал. Даже не съм и вечерал. Така ли отговори той? Не. И той стана и отиде. Защо? Спомням си, когато бях в казармата, бях радист, получавах различни телеграми, на ден по няколко. И всяка една телеграма имаше, забравял съм как се казва, име, с която се наименуваше. И зависимост от името, то е кодирано. Едното беше самолет, другото не знам какво, забравял съм и вече. Имах една табличка и там пише, ако дойде телеграма с самолет, тя не е толкова важна. Но ако дойде телеграма с еди кое си име, тя е първа.
И ако дойдат 2-3 телеграми, аз трябва да ги подреда по важност. Коя е по-важна, коя е втора, коя търпи отлагане. Коя първа да разкодирам, коя първа да предам. Коя втора и коя трета. Според степента на важност, и то се съдържаше в името на телеграмата. Там пише, тя е еди какво си. Кодирано, за да може чуждата войска да не разбере, чуждата армия да не чуе. Кое е важното тук в случая това, което четем? Идва вест, идва призвание, идва зов. От кого? Ангел Господен говори на Филип: стани, иди към юг по пътя, който слиза от Ерусалим през пустинята за Газа. Кой го повика? Съседа? Брат му? Съпругата му? Детето му? Кой го повика? Работодателя му? Неговият господар. И то царя на царете и Господа на господарите. Може в този момент не ни се казва, обаче ние всички живеем в нашето ежедневие. Всички имаме задачи. Всички имаме ангажименти. Дори преди да легнем още, сме си направили плановете за другия ден, нали? Не се събуждаме и днес какво трябва да правим. Не. Ние вече имаме план предварителен. И в един момент Господ се набърква за намеса в нашите планове със своя призив. Дали чрез ангела, дали чрез, по-нататък казва 29 стих, а Духът каза на Филип. Ето, друг вид призвание, друг вид водителство. Тук казва ангел, 26 и 29 казва Духът. Господ в един момент се появява. Чрез слово, чрез съвет, чрез призив. Казва: стани, иди. И Филип послуша, защото за него това беше вест от управителя, от господаря, от царя, от този Бог, на когото той служи. Пак казвам, сигурно имал и други ангажименти. Със сигурност имал и други задачи. Прочетохме, че имал най-малко 4 дъщери. Не ни се споменава за други. Но послушай и отиде. Бог му нареди и то ненадейно. Нямаше предизвестие. Да знаеш, че след 2 седмици, в петък, не. Ненадейно. И това говори, че той беше готов. Още нещо, тръгна и когато стигна, къде стигна, къде го повика, къде да отиде? По пътя, който слиза от Ерусалим през пустинята за Газа. Едно голямо място, пусто. И през него минава един път. Какво ще прави там? Поне в Божия зов не става ясно. Поне в началото не става ясно. Единственото, което Филип знае, или поне това, което Лука ни записва: стани и иди. Застани там на пътя. И ето човек от Етиопия, скопец, велможа на етиопската царица Кандакия, който беше поставен на цялото и съкровище, беше дошъл в Ерусалим да се поклони и се връщаше, като седеше в колесницата си и четеше пророк Исаия. Пуст път, няма шум, няма разминаване на срещно движение. Голяма магистрала за тогавашното време, но по нея не минават скоростни автомобили, а такива за тогавашното време колесници с коне. Този човек се прибираше, този човек се връщаше. Какво направи Филип? Ами до този момент има няколко смущаващи неща.
Какво ще правя на този пуст път, в тая пустиня? Колко време ще съм там? Трябва ли да си взема вода? Трябва ли да си взема храна? Ние, нормалните човеци, мислим за това. Прочетете го, когато имате време и помислете. Така, казва и той, стана и отиде. Даже не пише, че се е подготвил. Даже не пише, че се е преоблякал. Че е сменил обувките. Не пише. Стана и отиде. Дали когато Господ призовава, дали когато Господ води, ще ни остави голи, боси, ненахранени и жадни, умиращи от глад? Не, разбира се. Не знам, за мен е странно. Защото аз не съм попадал в такава ситуация. Може би за нас е странно, ние живеем в други времена. Искаме всичко да ни е подредено. Обаче Господ не е такъв. Може би това не е първото такава ситуация, в която Филип попада. И вече знае. Най-вероятно, не знам, мисля с моя мозък. Сигурно е вече опитвал. И Господ на много места казваше, вкусете и вижте, че аз съм благ. Доверете се. Даже на евреите казваше, опитайте бе. Опитайте ме. Донесете десятъците. Донесете приносите. Па да видим дали небето няма да даде дъжд. Дали ще помятат овцете. Дали смокиня да няма да има смокиня. И житата да имат жита, да не мога да ги приберете. И сноп. Опитайте ме. Ама нас не мързи. Не сме. Имаме други ангажименти. Не мога да се занимаваме с Господ. Ние имаме други неща. Ние имаме наш път. Ние имаме наш си живот. Господ. Не такива са Божиите служители. И тук говорим за призвание. Ако си Божий служител, ти си призван да бъдеш такъв. Вижте дома му на този човек. 4 дъщери. И те са, както казваме ние днеска, вярващи. И те служат по своя начин. Дома му е отворен. Много дни стояха. Павел не беше сам. И Лука е с тях. Колко мъже са били там? Ама тук никъде не пише за жена му. Че е отгледала 4 дъщери и че сега много дни в този дом има мъже, които тя трябва да храни, да настани. И това е служба пред Господа. Това е служение пред Бога. Даже не е записано. И някой ще каже, Господ въобще не се интересува. Въобще не го интересува за жената на този човек. Какво ще носи? Така ли? И ние скоро говорим. Господ е приготвил награди. Господ, не ние. Защото ние веднага ще отсъдим. Веднага ще отрежем. Ще кажем, от това нищо не става. Господ е приготвил. Ако си бил усърден, ако си бил старателен, ако си извършил Божията воля, какво очакваш от мен? Благодарност? Господ ще даде. Скоро тук го четохме, брат Стоянче. Какво възкресение ще получим? Казва, уния не желаха да бъдат избавени, за да получат по-добро възкресение. Един стих, който сме го даже забравили. Беха гонени, даже беха преследвани. Тук никой не е гонен, никой не е преследван. Обаче е призван да послужи с ръцете си, с имота си, с това, което Господ му е дал, с времето си. Айде, това събитие в 8 глава е години преди 21. Ако трябва да размишляваме така. Преди 21 са доста години. И тия дечица 4 са били мънички. Те са имали нужда от родител, от баща, който да ги откара на люлките, едното другото се учи да ходи. Нали? Ама Господ казва, отиди, има служба за теб. Има работа. Не, че си оставил дома. Не, че си оставил семейството. Не ме разбирате погрешно.
Но ако Господ не е на първо място, то и семейството няма да е на второ. Ако Господ не е на първо, и семейството няма да е на второ. Защото ако оставим и забравим Господа и поставим семейството на първо място, няма да стане. Не, няма да стане. И така, Филип доброволно предостави себе си, защото вече беше отишъл там и очакваше Божието водителство, Господ да му разкрие. Защо пък съм тук на този пус и празен път? Каква е работата? Какво трябва да свърши? След като Господ е казал отиди, има нещо. И сега размишляваме ние хората винаги логически. И тук Господ не се разминава с това. Бог не е викнал Филип в Газа да строи, да зида, да прави къщи. Повикал го е нещо, което той не може да прави. А Филип беше боговестител. Бог не го призовава нещо друго да прави. Ами в това, което е силен, в това, което може. Разбира се. Преди това Господ е снабдил, дал дарби и ние знаем това. Дал е благодат, дал е мъдрост, дал е и време този Филип да бъде подготвен, да бъде обут, да бъде обучен, да е готов. И когато си готов съд, пеем една такава песен, когато си готов инструмент и стоиш в куфара, всеки един момент можеш да бъдеш използван. А не като вчера едни млади момчета дойдоха да монтират там един климатик и вика, дай ми звезда ответ. Звучи смешно. Звучи смешно. Такива ли сме и ние? Ами ето, преди тая 8 глава е имало време, може би години, в които Господ е подготвил този служител. И идва момента, в който Господ казва, добре, стоиш там в куфара, дошъл е момента да бъдеш използван. Ако си чук, трябва да забиеш пирона там. Ако си тесла, ако си клещи, трябва да отрежеш. Ако си отверка, трябва да влезеш в употреба. И то точният инструмент на точното място. Нали? Те затова са много инструменти. Баща ми много пъти каже, аз мога да забия, казва, един пирон из клещите. Да, можеш, ама един пирон. Айде цял ден куви из клещите. Не може. Трябва подходящ инструмент. И това сме ние. И Господ ни призовава да бъдем такива, да бъдем готови. И когато Господ каже, ела, ние да отидем и да помогнем, да се включим. Духът каза на Филип, приближи се, придружи тази колесница. И когато се приближи, той чу. И вижте, доброволно предложи себе си. Като каза, чу, че четеше пророк Исаия 30 стих и попита, разбираш ли това, което четеш? И сега се връщаме пак назад. Във времето, в когато Филип беше подготвен, със сигурност тази глава Исаия е четена в църквата, в събранието. Със сигурност преди това е разглеждана. И той е бил там. Той е бил редовен. Може би си е водил записки. Това е времето, когато ние да бъдем подготвени. Да сме тук, да сме на църква, да сме на урока, да сме чели това място, да сме чули как апостолите тълкуват тези писания. Да знаем кое е това агенце водено на коне, което ни издава днес. И сега в момента това, което сме чули, това, което сме научили, да го кажем. Не да си измисляме. Филип тук не си измисляше. Не да си въобразяваме. Да си фантазираме. Не става въпрос за това. Става въпрос да предадем истината на писанията. И има време, когато ние тия истини можем да ги научим. Ако няма църква, ще сме вкъщи, двама или трима, там където са двама или трима, казва, аз съм между тях. Господ ще ни научи. Но вижте, това се случва преди тази случка. Защото ако е сега в момента, Филип трябва да търси водителство и откровение. Кое е това, Агне? Аз не знам. Пък сега трябва на това да кажа.
и става каша, става бъркотия. Ето защо казах, че този съд беше подготвен, беше готов и вече може да бъде употребен, както в Стария Завет съдовете. Какво се случваше? Народа беше призован да донесат съдове за Божия дом. И те бяха различни. Дървени, пръсни, в смисъл глинени, медни, средни, златни. Може би 5 вида, ако съм изпуснал някой, прощавайте. Хората ги донесоха. Какво направиха с тези съдове? Бяха измити с тогавашните сапуни, препарати и вода. Бяха осветени, поръсени с кръв и бяха внесени в светилище. И стоят наредени. Както вашите домакини, вие сте си измили чиниите и сте си ги подредили и когато дойде гостенина, не тогава да миете, ами взимате готов съд, подготвен, изсушен, вилички, лъжици. Нали, лесно е. Но подготовката е преди да дойде гостен. Подготовката на Филип е преди да отиде да благовества. Нашата подготовка е преди да използваме благоприятното време. И така, двамата казва, разбираш ли какво четеш? Той казва, как мога да разбера 31 стих, ако не ме опъти някой? И помоли Филип да се качи и да седне с него, а мястото от писанието, което четеше, беше това, като овца беше заведен на коне и като агне пред стригачите си ни издава глас, така не отвори устата си. При унижението му той беше лишен от праведен съд, а рода му кой ще го изкаже? Защото се взе животът му от земята. И скопецът заговори и каза на Филип, моля ти се, за кого говори това пророкът? За себе си или за някой друг? И ето го Филип, готов да даде правилния отговор. И Филип, отворяйки устата си, започна от това писание и му благовести за Исус. Там в тази каручка, колесница, разбира се, те двамата си организираха своя библейски урок. Да, точно така. Това библейско изучаване там, по пътя, дълъг път, може би не е много дълъг път с днешните автомобили, но за тогавашното време има много време. Конете върват бавно. Урокът е толкова убедителен, подробен и ясен. Защото казва Филип, отваряйки устата си, като започна от това писание, вижте, благовести му за Исус. И това е благата вест за Исуса. Защото днеска може много вести да стигнат до нас. Какво, що, къде, кой, колко. И до сърцето на човека да не стигне веста за Исуса. Че всъщност Исус е нашия Спасител. Исус е този, който прощава греховете. Исус е този, който чрез кръвта си ни умива. Че Той е жертвата. Че Той е Спасителя. Че Той е всичко за нас. Защото чрез Исус от Бог Отец дойде до нас благодат, спасение. Той е, който не пожали своя син, а го даде как? Не ще ни подари заедно с него и всичко останало. Така че и вярата, която имаме в Бога, какво казваше Йоан? Какво казваше Исус? Вие имате вяра в Бога, но вярвайте и в мене, защото аз от Бога дойдох. И така, този урок, там в колесницата, който скопецът, етиопецът и Филип проведоха въз основа на писанията. Тогава нямаше Новия Завет. Деяния на апостолите все още се пишеше. Но имаха старите книги. И този, който прочетохме за него, че беше подставен на цялото съкровище
на тази етиопска царица. Имал е пари и е могъл да си позволи тогава да си купи свитъка. Не, нали, ние тук четеше книгата, ама тогавашните книги не приличаха като нашите скорици с листа. Нали? Те бяха свитъци. Имаше пари. Можеше да си го позволи, не само защото беше, нали, управител на цялото съкровище. Беше и с охрана, може не е било само една колесница, не знаеме, но надолу казваме, че той заповяда, значи имал с него слуги, не е бил сам. Богат човек. Но в този момент, когато Филип му говори и му благовести за Исуса, този човек стана още по-богат. Неговото богатство се разшири много повече, защото до този момент той беше богат финансово, беше богат, земно богат. Може би в своята държава беше стигнал до най-високата позиция, която може да заеме. Един финансов министър беше поставен на цялото съкровище. Не беше от царския род, за да стане цар, но може би в този свят беше постигнал всичко, което можеше да се постига. И само едно му липсваше. И това беше Божието призвание пък към този скупец. Може в този свят всичко да си постигнал, да си натрупал много постижения, до височини да си стигнал. Но ако не познаеш Спасителя, ако не бъдеш спасен, всичкото това богатство остава, както казваше един автор, един дълъг ред от нули, без стойност. Защото единицата отпред прави тези нули стойността, а тази единица единствена е Исус Христос. Този, когато Филип му благовести. Смисъла на целия живот, тук на земята и във вечността, е Исус Христос, а не това, което ние сме натрупали. Защото то няма да ни помогне. Ще ни помогне, ако Исус Христос е там. Тогава може да бъде използван и да ни помогне. Но ако изпуснем Христос и сме наредили всичките тези и училище, и образование, и успехи, каквото и да било, а пропуснеме Божието призвание, а то е спасението на нашата човешка душа, на нашата душа, то тогава какво остава? Нали казваше притчата, имаш много блага натрупани. И тази нощ Господ такъв го нарича глупец. Филип чу благовестта, повярва и се спаси. Казахме, че Филип беше убедителен, достатъчно убедителен и подробен, защото казва, отвори устата си, започна от това писание и му благовести за Исуса. Беше подробен, беше последователен, за да може този мъдър човек, той беше мъдър човек, по-човешки, защото беше управител на съкровището. Там се поставят мъдри. Той беше мъдър по-човешки. Но трябваше и тук да разбере и да чуе благовестието, за да се спаси. Когато вървяха по пътя, 36 стих, дойдоха до една вода, скупецът каза, ето вода, какво ми пречи да се кръстя? Най-вероятно в това споделяне, в този дълъг път, не ни се казва колко, Филип му беше казал и това, че който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. И сега, чудно, странно, те са. Стани и иди на юг по пътя, който слиза от Ерусалим през пустинята за Газа. Те са в пустинята, в този пуст път. И там в пустинята има. И като вървяха по пътя, 36 стих, дойдоха до една вода. Може би там това беше единственото място, където имаше вода. Защото пътя беше пуст.
И сега вече този човек, велможата, скопеца, използва единствената възможност. Филип беше още там, водата е там, вярата в сърцето в Исус Христос е там и той пита, какво ми пречи? Ето вода. Какво ми пречи да се кръстя? Явно Филип му беше казал и това. Затова казах, че той най-вероятно, предполагам, според текста, беше последователен в това, което му каза. Не нафърля така стихове, каже, аз имам работа. Ходи си ти на Етиопия. Кога ще се видят втори път? Ние днеска да идем до Етиопия е трудно. В нашето време. Пък камо ли тогава? Да, Филип използва момента, но пък и този човек и той използва момента. Спомняте си, когато тук прочетохме скоро. Има ден. Благоприятно време те послушах и спасителен ден. Днес е благоприятно време. Днес е спасителен ден. Има благоприятно време. Има спасителен ден. И този ден за скопеца беше днес. Филип отговори, ако вярваш с цялото си сърце, можеш. А той отговори и каза, вярвам, вижте какво каза, вярвам, че Исус Христос е Божият Син. И това Филип му беше казал. Че Исус е Божият Син, дошъл за теб. Затова тогава заповяда, от тук разбирам, че не е сам, заповяда да се спре колесницата, забележете. И двамата, явно имало и други, свидетели на това обращение, на това покаяние, свидетели на това водно кръщение. Тогава заповяда да спре колесницата и двамата. И Филип и скопецът слязоха във водата и той го кръсти, а когато излязоха от водата, Господният дух грабна Филип и скопецът вече не го видя, а продължи по пътя си с радост. Завършвайки ще кажа, скоро пак четохме тук за плода на духа. Любов и второто беше радост. Имаше и резултат. Веднага в момента в сърцето на този велможа. И това беше, че той продължи пътя си с радост. И с радост занесе благата вест за Исуса в своето царство, в своята Етиопия. Какви са етиопяните? На външен вид. Това само не казах. Чернокожи. Но това не означава, че техните души нямат нужда от спасение. Напротив, имат. И ето как, чрез послушанието на един Божий слуга, беше спасен единствен човек тогава от Етиопия, обаче на висока позиция, и той, връщайки се с радост, сърце и вяра, какво вярваше той? Вярвам, че Исус Христос е Божий Син. Ей, това занесе той в Етиопия. Малко ли е? Некой ще каже ми, малко е. Едно изречение занесе. Исус Христос е Божия Син и аз вярвам в това. Занесе едно изречение. Не е повече. Не донесе богатство, не донесе слава и още нещо донесе. Един свитък на пророк Исаия и едно сърце приело Спасителя. Достатъчно. За да може и в Етиопия там и други да чуят, и други да повярват, и други да се спасят. Господа ни благослови. Амин.